Ежедневно се налага да почистваме на събралата се пепел от горелката. Освен това се убедим и че нямаме запушени отвори. Също така, един път седмично трябва да изпразваме на събралата се пепел в пепелника на камината. Сега ще ви запозная с основното меню на контролера на камината. Чрез натискане на бутоните плюс и минус настройваме желаната температура на водата в камината, при което контролера автоматично запаметява настройката. В случай, че камината е останала без гориво, се налага преди следващо палене да запълним шнека с пелети. Това става последния начин. Задържаме бутона пламък за около 3 секунди. При което контролера започва да опорява 300 секунди. Това е времето, за което ще бъде зареден транспортния шнек. След изтичането на това време ще проверим горивната камера на камината. След изтичане на това време поглеждаме горелката на камината, уверяваме се, че тя е пълна с пелети, което означава, че шнека е добре запълнен. Връщаме пелетите обратно в бункера и можем да преминем към паленето на камината. Поставяме изпразнената горелка на мястото. Преминаваме към запалване на камината. Задържаме бутона Power. След около 10 минути камината вече е запалена. Чрез контролера имаме възможност да правим корекция на процеса на горене, като чрез задържане на бутона минус влизаме в меню, което ни дава възможност да правим корекция на оборотите на вентилатора за всяка една от мощностите, съответно в плюс и в минус. Чрез задържане на бутона плюс влизаме в меню, което ни дава възможност да правим корекция на подаването на пелети от транспортния шнек, съответно в плюс и в минус. Това се отнася за всички мощности. Чрез натискане на бутона пламък избираме максималната мощност на горене на камината, като при режим Auto камината сама регулира максималната си мощност. При избиране на желаната от нас мощност, контролера автоматично запаметява настройката.